Работата в офиса допринася много повече за гръбначните изкривявания, отколкото си мислим. Ще говорим с Гари Аристеги, физиотерапевт по Short Method. Дали спортът може да оправи сколиозата и как да преобразим офис пространството в среда неподходяща за гръбначни изкривявания. Здравейте, Гари, благодаря за участието ви в това интервю. Благодаря за възможността и че ме поканихте. Можем ли да направим прогноза каква част от населението има сколиоза? Да, разбира се. Но преди това мисля, че трябва да дефинираме какво всъщност е сколиозата. Тя представлява триизмерна деформация на торса и гръбначния стълб. Сколиозата обхваща между 1 и 3% от населението. В това число попадат децата и възрастните. Но сколиозата се засилва с възрастта, затова при хората на средна възраст 20% са афектирани от нея. А при възрастните хора може да достигне 50% от населението. Защо има повече възрастни хора с сколиоза? Сколиозата е свързана с растежа на костите. По време на този процес, децата и подрастващите могат да имат известни проблеми. Но малко или много, костите и прешлените на този етап имат кубична форма. Но понякога с напредване на живота и след менопаузата се намалява плътността на костите и се загубва правилната форма на тези кости. Като в резултат на това се променя взаимодействието на една кост с друга. И така се появява сколиозата при възрастните хора. А при младите хора какви са причините за сколиоза сред подрастващите? Чуваме за неправилна стойка, за генетична предразположеност, а също и за хормоните. Когато говорим за сколиозата, можем да разделим нещата в две групи. Първата част са случаите, когато сколиозата е свързана с някое заболяване. То би могло да е неврологично, генитално и така нататък. Това са 10% от случаите с сколиоза. В другата група са 90% от случаите. Наричаме я физиопатична сколиоза. Що се отнася до този термин, физиопатичната сколиоза, често не знаем конкретната причина за деформацията. Но в днешно време можем да кажем, че започваме да разбираме по-ясно причините. Днес вече знаем, че има генетични и епигенетични промени в прешлените, където една част от костта се оголемява и това променя цялостната структура. Мога да дам пример. Представете си хоризонтална равнина, която е паралелна на пода или земята. Но по някое време тя застава под ъгъл. И оттам нататък хоризонталното положение на следващите кости се губи. Често казвам на децата, че няма да видят никой работещ навън да стои приведен на една страна. При всички нас, главата, нашият кръст и стъпалата трябва да са в една вертикала. Но когато има на лице изкривяване, става задължително да възвърнем правилния баланс, за да се стигне пак до правилното разположение между главата, кръста и стъпалата. Това е една от причините за развитие на сколиозата и тя е свързана и с пиковия момент при растежа на тялото.
Много е важно да уточним, че сколиозата не е свързана с лошата стойка. Много родители и семейства ме питат, свързана ли е сколиозата с лошата стойка на децата им, дали в училище или в къщи, или дори по време на сън. Забравете за всичко това. Тук става въпрос за две различни неща. Първото е промяна в стойката. Вие, аз, всички хора могат да я имат. При работата на компютър често има промяна в положението на раменете, промяна и при шията. Другата част са структурните промени. И именно към тях попада сколиозата. Сколиозата е, повтарям, триизмерна промяна, която засяга торсът и гръбначният стълб. Там се наблюдава промяна в растежа на костите, което променя и начина, по който прешлените си взаимодействат. Тоест да разбираме, че сколиозата не може да се причини от неправилната стойка в офиса. Точно така. Напълно е вярно. От друга страна, да поговорим за промените в стойката, свързани с работата и животът в офис и корпоративна среда. Да, разбира се. Много често срещано явление, когато говорим за работата в офиса. Да виждаме хора, които променят стойката си, така сякаш се готвят да влязат в компютъра и дори да изместват главата си напред към монитора. Когато дойде пациент в нашата клиника, веднага разпознаваме какво работи, поради факта, че главата и шията му са в изнесена позиция. Наблюдава се промяна и с раменете. Приканвам вас и вашите зрители да направят един експеримент сега. Нека разтворим ръцете си. Идеално. А ако имаме промяна в позицията на раменете си от неправилна стойка, например в такава позиция, и се опитаме да разтворим ръцете си, се усеща ограничение в движението. А сега, ако имаме и неправилно позициониране на главата ни напред и се опитаме да разтворим ръцете си, става много, много трудно. Получава се един негативен комутативен ефект. Раменете са високо и напред. Главата също бива изнесена пред торса. Вярвате или не, много трудно ще ви бъде да разтворите ръце. Трудно е наистина. Да, това представлява промяната на стойката. Но това няма общо с сколиозата. Причините за тези промени са свързани с работата, с спорта. Например, при един футболист фокусът е върху краката. Има един известен футболист от миналото, Ривалдо. При него краката бяха във формата на кръг. Такива промени са много често срещани в спорта. Можем да дадем и други примери с други спортове. Но общо взето такива промени зависят от това колко пъти ще направите едни същи повтарящи се движения, които ще се отразят на стойката ви. Тези промени опасни ли са за здравето и тялото ни или са по-скоро естетически неприятни? Вие сте млад сега, но замислете се за един момент в бъдещето. Какво ще се случи с тялото ви и стойката ви, ако не се опитвате да контролирате неправилната позиция?
Напълно възможно, докато хората са млади, е да нямат проблеми от изнасянето на главата си напред, например. Но в бъдеще ще се появят проблеми във врата и негативните ефекти ще се увеличат. Може да се появи проблем и в раменете и различни части на тялото, в зависимост от конкретната неправилна стойка. Много често ми се случва да говоря с млади хора, според които няма значение, че имат промени в стойката, защото не изпитват никаква болка от това за момента. Но замислете се, ако сега имате затруднение в движението на ръцете, как би изглеждало то след 1 милион повторения? Обичам винаги да ползвам един и същ пример. Ако докосвате кожата си с пръст, ще ви хареса и дори бихте изпитвали някакво приятно чувство. Но правете го 10 минути и вече няма да е така. Ами след един час? Представете си същото повторяемо движение. Със сигурност ще предизвика някакъв вид възпаление. Бих искал да насочим вниманието си към спорта. Полезен ли е той за сколиозата? И няма ли полза от него за изкривяванията, въпреки че може да е причина за тях? Първо за сколиозата. Всички пациенти трябва да се занимават със спорт или с някакъв вид физическа активност. В този контекст нямаме особено голям проблем с момчетата. Даваме им една футболна топка и сами започва да играят. Но при момичетата е по-трудно. Затова процента на засегнати от сколиоза е по-голям при тях. Съотношението при сколиозата е 7 момичета към 1 момче. Трябва да приканим, привлечем и предизвикаме момичетата да са физически активни. Но нито плуването, нито посещенията във фитнеса, нито футболът са упражнения, които ще помогнат срещу сколиозата. Един от най-големите митове е, че ако тренирате плуване, ще оправите сколиозата си и ще изправите гръбначния си стълб. През 2015 година Фабио Файна публикува научна статия по темата, която го потвърждава. Затова в днешно време окуражаваме пациентите си да плуват или да практикуват друг спорт, или да правят други предпочитани от тях упражнения. Но това е защото като цяло физическата активност е добра за тялото. Но ако погледнем нещата през призмата на неправилната стойка, например с изнесени напред рамене, то тогава е изключително важно да увеличим силата на мускулите ни по гърба, за да контролираме този негативен ефект. Но само това не е достатъчно. Трябва пълна палитра от упражнения, за да се преодолее проблемът с неправилната стойка. Тогава какви са упражненията за сколиоза? Вероятно не са свързани с традиционните спортове, като футбол и плуване. Да, но бих искал да уточня едно нещо. Когато говорим за сколиоза и за пациенти с сколиоза, ние мислим, че упражненията, които ще правим, трябва да се основават на движения. Ако имам дясна сколиоза, то по пътя на логиката би трябвало да правя обратни движения спрямо изкривяването. А това не е вярно. Специфичните упражнения за сколиоза целят постигане на контрол в движението и стабилизация. Това е изключително важно, защото ако имаме проблем от едната страна,
и се стараем да коригираме с движение към обратната страна, то това е просто един танц. Да, изглежда правилно и логически, но тези движения не стабилизират изкривяването. Затова, когато работим с пациенти, ние използваме специфични терапевтични упражнения за сколиоза, които да създадат напрежение в тялото, което да ни научи да го контролираме. Дайте ни пример за такова упражнение. Ето да вземем случай, в който имаме изкривяване на дясно. Ние трябва да се балансираме с позиция наляво, но първото нещо, което се случва, е да променяме и позицията на кръста. Така че ако искаме наистина позитивна промяна, трябва да се съсредоточим на първо време в контрола върху тялото. Трябва да стъпим здраво на земята, да започнем с контракции на мускулите и с контракции на мускулите в задната част на кръста, а не да лашкаме кръста си наляво или надясно. Но дори и тези контракции не са достатъчни. Ние трябва след това да увеличим обема си вътре в тялото, за да възвърнем правилната позиция. Представете си футболна топка, която е загубила обема си. Как ще си възвърне състоянието? С въздух вътре в самата топка. Като завършек на нашето интервю, как може да разберем дали конкретен случай на сколиоза не може да бъде решен без операция? Когато говорим за сколиозата, имаме три групи и те се определят от ъгъла на Коп, т.е. степента на изкривяване. Когато това изкривяване е под 20%, то тогава е време да се започне с упражненията. Между 20 и 45 използваме корсет и специфичните терапевтични упражнения за сколиоза. Ако ъгълът е по-голям от 50%, вече се обмисля вариант дали да не бъде направена операция. Във втората група, където има хора с над 40% изкривяване, и в третата група при хора с над 50 градуса ъгъл на Коп, може да се появят в бъдеще някакъв вид затруднения в дишането. Това е особено често срещано при случаи на сколиоза с над 60% изкривяване при възрастните. Тук е момента да уточним, че сколиозата при младежите не идва с физическа болка. Виждаме гръбначният стълб, виждаме извивката му и си мислим, че този младеж трябва да изпитва болка, но това не е така. Болката не е свързана с сколиозата. Има едно много добро проучване, което установява, че броя на хора, които изпитват болка и са с сколиоза, е напълно идентичен на броя на хората, които изпитват болка, но няма такъв тип гръбначно изкривяване. Но данните се променят, когато се разглеждат само лицата над 50 години.
За реципиентите с сколиоза е малко по-вероятно да изпитват болка. Но сколиозата е свързана и с външния вид. Има връзка между външния ни вид и емоционалния аспект на човека. Това, че детето ни, например, има сколиоза и не изпитва физическа болка, не обяснява фактът, че нашият подрастващ също може да изпитва болка на емоционално ниво, и то не по-малко от болката при някой друг негов връстник без сколиоза. Разкажете ни за продукти, които се предлагат. Поставки за стъпала, например, или така наречените изправени бюра. Помагат ли за предотвратяване на изкривявания в офиса? Много е важно да вземем под внимание мебелите, които използваме по време на работа. Що се отнася за високите бюра, пред които трябва да стоим изправени. А при изправените бюра зависи много дали ще са от полза от това къде позиционираме компютъра. Мога да дам пример с мен в момента. The other one, it's very important, the desk that we use in our office, how we put... Вижте, че компютърът е на нивото на очите ми. Ако стои на хоризонтална равнина с очите, се предотвратява напрежението във врата. If this push up my shoulder, I am going to have problems here. This week I remember very well in my clinic. Да, несъмнено е важно как и къде позиционираме му компютърът ни, когато работим в офиса. Но също така е важно да се грижим и за ръцете си. Много често мебелите са високи и повдигат раменете ни. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря за поканата.